Да, това е вярно. Няма никакъв Защото и Значи аз ще дам един пример. В Италия преди 7-8 години стана едно много голямо земетресение. Там един град целия беше заварен. И те фанали копали и след третия ден вече били казали, до сега който сме открили, това е. От тук нататък вече е река Вареза. Трябва да се вери, който... И на петия ден изведнъж копат, гледат една ръка. Питали, ръката взела да мърда. Те взели да копат, извадим някаква 90 годишна баба. И те питали, добре, ти ни чули, че ние копаме? Тя чугва. И те ми, добре, защо не каза, нали, защо не извикат да извадим? Па бабата каза, аз съм на 90 години, я толкова да не се занимават с мен и младите да извадите. Да. Някакво нещо. Всеки друг човек ще каже, ще дойде моето време, ще дойде. Като века моето ще си дойде. На 90 години 5 дена седяла жената без вода, без храна. И те не могат да повярват. Да. Невероятна история. Баба ми напълно, тя се засил, видяла гущер, тръгнала да гони гущер на балкона и захлупила гущера с паницата. Така. Обаче тя не е предвидила, че като захлупи гущера, клекнала и не може да се изправи. Обаче тя положително го раздава и избутала се до телефона. Тя е горе-долу добре. Обаче ние трябва да й се накараме. Ти защо тръгна да гониш този гущер? Какво щеше да стане, ако го беше пуснал? Така е решила, нали? Чайца, какво гущера, като не е лошо живота? България не е обичайно. Никога не съм виждала, това е нещо ново. Виж тук гуща ви се разказва. Прилепи, да, ама гущ. Ма сигурно има, да, вече излизат лета. И отиде помощ за нея да я вдигне. Мисля, че тя беше стигнала до телефона и се беше обадила. Те са долу, имахме квартиранти тогава, дето наймат един магазин. Да, тя има такава ако това се случи, някой ще я провери, то сега вече въртъчак ми живее там. Ама на горния етаж на къща. Ама тя, нали, има си някакви връзки хора, които ако не я те ще я провери. Да, чините, да. Чакай само да дигна. Обаче ние с майка ми се накарахме, кой те би теб по главата да гониш този бизнес? Да, защото той винаги трябва да има някакъв стрес, това е основната така. Абе, що ли жената не ви създава проекта, колко сте веки я намеря? Обаче тая година Бъртвичеда победи, защото от няколко години извънат от тия телефонните терористите. Той е катастрофирал да искат пари. На България го има, да. И тая година Бъртвичеда отида и затвори домашния телефон. Тя ако трябва да звъни на Сега имам